колата лети, колата стремглаво лети, и ти казваш, летим, и ето, летим. Само дето летежът у мен не е моят летеж. Ти летиш, ти връхлиташ на пътя, а пътят в мене връхлита. Ти и твоите мисли, ти и твоите чувства летите, превземате ударно пътят. Аз съм друг, пътят в мене лети, връхлита с моите мисли, с моите чувства, с моите гледки връхлита.